This is power. Ах, то по морето, сините вълни. Та песен май не беше така, ама като сме казали песни, ще пеем песни. Защо? Защото това е най-голямото музикално разнообразие. Това е лятното турне на най-голямото музикално разнообразие и сме тук, за да се веселим заедно с вас. Ах, то по! Как ще се веселим? Колегата Пев ще ви обясни. Ще се веселим, като изпеем любимите си песни. Тук даваме микрофона на всички талантливи хора, които могат да пеят, и тези, които го правят с голямо желание и с чувство. Ето така, можете просто да дойдете и да си попеем. Имаме и страхотни награди. Събрали сме се тук в един триъгълник между кметството на Ахтопол, между Народното читалище и сцената, тук шатрата, която сме опънали на Радио Power FM. И като казахме сцена, вече си имаме между другото и фенове, които като погледнеш към тях се правят, че не те снимат, ама всъщност вече те снимат. Добре дошли сте, грабайте микрофоните, да пеем, да се забавляваме, ще има и много награди, както на момента за по-добрите певци, така и в края на нашето турне, което ще е в края на тази седмица. В Бургас на 12 ще изтеглим голямата награда, която е един матрак, осигурена от Матраци Симеонов по ваш избор, като размер, като модел, така че заслужава си. Идвате, пеете, влизате в томболата и накрая късмета ви може да проработи. Чаровните ни колежки Цвети и Криси са брандирани с тениските на Радио Power FM. Лесно може да ги различите, дори и без тениските, защото са изключително красиви. Те отивате при тях, вземате техните списъци, записвате песента, която искате да изпълните, записвате своето име и координатите, които те искат от вас. И това е, оттам нататък всичко е попълно. Пропуснахме ли нещо, колега Пев? Разбира се, да кажем и другите ни двама спонсори, без които това няма да се случи. Ти каза за Матраци Симеонов. Това са, разбира се, Топливо АД, Клон Бургас и General Auto. Какво остава? Да почваме. Музикално разнообразие, такова каквото си го знаем на 91.1 за Бургас и региона и 88 МГц за Царево и Приморско. А след малко започваме да пеем ние, след което микрофоните са ваши.